Ние постоянно обменяме нещо помежду си. Знаете ли, че обменът е нещо, което се случва в нашето тяло постоянно? Той позволява поддържането на стабилен баланс. Това е особено важно за централната нервна система, централния и гръбначния мозък, където придвижването на молекулите се контролира внимателно. Налице е контрол, който осигурява защита на централната нервна система от потенциалното въздействие на вредни субстанции. В централната нервна система има две нива на контрол. Първото ниво е плътният слой от клетки, наречен кръвно-мозъчна бариера. Тя действа като страж на мозъка, като избирателно пропуска някои молекули да навлязат в мозъка и спира други. Молекулите, на които се позволява да навлязат в мозъка, се изправят пред втора бариера, наречена активно навлизане, която вкарва някои молекули в мозъчната тъкан, а други не. Представете си мозъка като остров, до който искат да достигнат много хора, точно както молекулите се опитват да достигнат до мозъка. За да стигнете до острова, трябва да си купите билет, който се проверява от контрола на кораба. Всеки без билет трябва да се върне на сушата, точно както някои молекули не могат да преминат в мозъка и трябва да останат в кръвообращението. Билетът за кораба е първата бариера – кръвно-мозъчната бариера. Но това, че на хората е разрешено да достигнат до острова, не означава, че могат да останат там завинаги. Охраната на острова отпраща хората след изтичане на техния разрешен престой. Охраната на острова е втората бариера – активното навлизане. Въпреки че тези бариери са абсолютно необходими за здравето, те правят по-трудно лечението на болестите в мозъка, включително туморите в мозъка. Туморите в мозъка могат да произлизат от него или да са се разпространили в мозъка от други части на тялото. При специфичен вид на рак на белия дроб, наречен положителен за анапластична лимфомна киназа, недребноклетъчен рак на белите дробове, при около 60% от пациентите болестта се разпространява в мозъка. Туморите, които се разпространяват в мозъка, така наречените мозъчни метастази, са особено опустошителни за пациентите, тъй като те могат да доведат до загуба на жизнено важни функции като зрение или движение, да окажат въздействие върху умственото представяне или да причинят промени в личността и поведението. Следователно, лекарства, които могат да преодолеят тези бариери и да останат в мозъка, за да лекуват тумори, са станали обект на интензивни изследвания. В РОШ ние се ангажираме да подпомогнем подобряването на живота на пациентите с рак на белия дроб, включително и тези с ракови заболявания, които са особено трудни за лечение, като положителния за анапластична лимфомна киназа, недребноклетъчен рак на белите дробове.